Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте в Централното публицистично предаване на Пловдивската обществена телевизия под сянката на очевидното. Аз съм негови автор и водещ, доктор на философските науки Янко Бицин. Уважаеми зрители, гост в моето студио е господин Христо Казашки. Добре дошъл, добре, господин Казашки. На вас и на екипа. Господин Казашки е един пловдивчанин с изключителна творческа биография, журналист, писател, един от първите кореспонденти на BBC в България след демократичните промени, човек с много адекватно и системно чувство за осмислене на политическото последнение в региона и България. Господин Казашки, в рамките на час и половина предлагам да определим рамките на днешното ни интервю, тематично формулирано предизвикателствата, противоречията и тенденциите на политическото повседневие в България. Към днешна дата. Към днешна дата, да. Добре. Но да се надяваме, че можем да очертаем добре. И някои перспективи, добре, да направим и прогнози. Добре, добре. Макар че знаете, че прогнозите са много сложни и опасно нещо, особено когато засягат бъдещето. Да. Уважаеми зрители, седмицата, която си отмина, беше една спокойна седмица. Световният медиен информационен поток не даваше нови сензации, но през тази седмица Алексей Навални излезе от комата, макар че до този момент, въпреки изключителния шум, който дигна неговото здравословно състояние, така и не можахме да разберем дали той изпаднал в естествена кома, дали лекуващите лекари в Омск, а по-късно и в Германия, не са го въвели в изкуствена кома, за да преодолеят съмненията или последствията от отравяния. Но във всеки случай това е една добра новина. Всеки момент очакваме той да почне да дава сведения, които да изяснат ситуацията относно неговия инцидент в самолета, дали има злонамерени действия или това просто е една панкреатитна криза. Във всеки случай, последствията от рязкото влошаване на здравословното му състояние, опасността от смъртен изход, предизвика много сериозни политически последствия, които, както винаги, директно рефлектираха в призивите за нови санкции срещу Руската федерация, директно срещу политическия елит в Русия и веднага забрана за довършването на Северен поток 2, който нашите добре информирани зрители знаят, че е завършен на 95%, остават около 100 км подводна част, за да бъде въведен в действие. Това беше едната новина, другата новина. В Белорусия продължава противостоянието. Всеки момент очакваме визитата на Лукашенко, президента на бившия и новоизбран президент на Република Беларус в Москва. Световни анализатори очакват развръзка на събитията, може би оставка на Лукашенко или във всеки случай движение, динамика на тези събития. Крайна краища ще изясним всички геополитически процеси, свързани с кризата в Беларус. Във всеки случай, предполагам, че господин Казашки следите. На мен са ми интересни тези събития, просто защото са в центъра на една много сериозна геополитическа игра, която ще определя политическия климат на Европа в близките месеци. Но ми прави впечатление, че протестиращите срещу Лукашенко, който между нас казано не е много адекватен, във всеки случай не проявява това тънко политическо чувство за реакция, което е демонстрирал до този момент, ражда много интересни лозунги, интересни перформанси и така нататък, които, за съжаление, ги няма на нашите протести, за които ние ще говорим. Последните, предполагам, че интересни лозунги, те са в плана на общо взето на фройдистското осмислене на протестите. Много ми хареса един тези лозунг. Ще претопим полицейските гумени палки в презервативи. Това е лозунг на демонстрациите. Много така хумор, много творчество, малко разсейва трагична ситуация, свързана с репресии, с жертви,
говори се за 7 жертви и така нататък. Уважаеми зрители, знаете, че аз много често се опитвам някои мои тези да ги илюстрирам с определени предмети. Едно от исканията на двумесечните вече протестни действия в София и в някои от големите окръжни градове е искането за машинно гласуване във всички секции над определен брой гласуващи. Едно от най-сериозните основания на противниците на това гласуване, че в условията на пандемична обстановка много често трябва да се трият екраните с дезинфекциращи средства и това може да повреди екраните и да дефектира машините, с което да се създаде угроза за нормалното провеждане на изборите. Това, което държа, всички го познават този предмет, това е една ръкавица, с която в големите магазини, в бензиностанциите, можем да се докосваме до определени предмети. Аз се поинтересувах колко струва една такава ръкавица, тя струва една стотинка. 5 милиона гласуващи, това означава 5 милиона стотинки. Айде да добавим корупционни моменти, допълнителни печалби във връзка с експресни поръчки. Значи 10 милиона стотинки. 10 милиона стотинки са 100 хиляди лева. 100 хиляди лева, това е половината от цената на луксозните автомобили, с които се возят някои ректори, които на български висши учебни заведения държавни, които намират такива пари за луксозни лимузини, а не могат да намерят пари за увеличаване на броя на библиографските единици в своите библиотеки. Ето това е ръкавица, демонстрирам, влизам, надявам я, никакъв проблем. Ето. И спокойно мога да натискам клавиши. Ето, телефонът работи. Уважаеми зрители, вие сте във връзка с нашето предаване. Чакаме вашите въпроси. Една стотинка са всевъзможни натоварване върху цените. 2 стотинки, това ще струва на български данъкоплатец. 100 хиляди лева. И се решава проблема с осигуряване на безопасността на всеки гласуваш с машините, които все още не са поръчани, все още не може да се намери институция, която ги сертифицира. И по всичко излезе, че следващите избори отново ще бъдат с бюлетини, ще да са в нарушение на закона и в края на краищата отново ще има съмнение за това, че те са манипулирани. Имаме зрител, уважаеми зрители, знаете, че нямаме никакво селектиране на вашето обаждане, никаква режисура, никаква цензура, но много ви моля, придържайте се в тематичните граници на нещото ни среща с господин Казашки. А те са политическото повседневие в България в момента. Основно. И вчера имаше едно интересно събитие с господин Казашки. Той е много голям познавач на процесите в лявото пространство. Ще поговорим евентуално и за избора на председател на Българска социалистическа партия, първият пряк избор, който се проведе утре. Утре, да. Имаме зрител. Зрителите са винаги приоритет. Включваме го. Какви сте, уважаеми зрителю? Добър ден. Добър ден. Това е заедно с риск за реклама, това е ръкавичка Kaufman. Значи, само като погледна я познавам. Значи, на бензиностанциите са същите. Така че не може да ме обвините, това че рекламирам. Да, тази ръкавичка върши работа, ако има копчета и ако има определен вид екрани. На друг вид екрани, зависи машините какви екрани има, не върши работа, защото е изолатор и не дава контакт. Не сте прав. Теглих пари от банкомат. Получих. И в банкомата действа. Банкомата е с копчета, за това. Сега, за друго искам да попитам господина, ви започнахте с това червеното пространство и нови избор там и някои хора са влюбени в госпожа Корнелия, както господин Търпоманов, примерно. И така, как да кажа, откровено си наплюват другия кандидат, който остана само той.
И с това, че някакви там имало не знам си колко фирми, не знам си какво и така нататък, сега това е друг въпрос, ако имате някакви познания по този въпрос. Освен това, ако може да кажете нещо за политиката на ДПС, на, тук на Каракачанов и ВМРО и те тук, ДПС-то пата такава фурнаджинска лопата, точно как са върти, че чак вятър прави от нея, вече ме омръзна, вчера нали подкрепиха път на ГЕРБ кворума и така нататък. Вие знаете, знаете, приятен ден. Благодаря ви. Ей, откъде да започнем? Давай. Започваме оттам. Следите ли протестите? О, в България. Не, даже идването на Нинова в Пловдив, аз щех да бъда на този протест, бях организирали превоз, кола, едни приятели. Много и на големия, на втори, така нареченото първо въстание, бях и си бях планирал и вчера да бъда, но идването на Нинова отклони, защото аз исках да я чуя. Моите познанства с нея са от поне от 20 години най-малко. И познавах и семейството и тя от Северна България, от Брачанския край, и аз съм от там, баща и Бог да го прости, съм работил в целулозно-хартияния комбинат в Мидия, Бай Петър. Така че за мен господина той не се и представи. За мен Нинова, въпреки всичките и кусови, тя вчера вие бяхте, тя вчера си каза и хубавите неща, се опита да маркира, и слабостите. Господин Казашки, извинете, че ви притеснявам. В моето студио няма реклама, няма политическа реклама, още по-малко платена политическа реклама. Ние сме анализатори, анализираме. Добре, аз позициите. За това искам. Искам да отново да подчертая на нашите зрители, да, че може да очакват от нас сериозен анализ, никакъв случай реклама, никакъв случай призиви, никакъв случай опит да въздействаме върху евентуалните участници утре в изборите. Това исках да го направя като уточнение. Той е нека и ден за разговор. Макар че зрителите ме познават много добре, и това е просто безсмислено. Но няма никаква реклама и никаква тенденциозност няма да има, но въпросът е, че крайна сметка госпожа Корнелия Нинова дойде, сподели нещата така, както тя ги вижда, тук реклама няма, и положителните, отрицателните, слабите и моменти, но за мен това, мое лично мнение, и мисля, че тук всеки има право на мнение, че тя първа постави въпроса за прекия избор на председател от членовете, 82 000 тези съобщи, членове на БСП ще гласуват, това до сега в историята. Тя съобщи около 80 хиляди, не каза 82 хиляди. Аз чух около 80 хиляди, това не е толкова важно, но въпросът не, е... Не, да, ще е много важно. Важно е... 1000-2000 хиляди ще бъде много важно. Не, не. От една точка на активността в изборите. 200, точно тази закова. 80 хиляди и 200 човек. Това го закова. Чух го много добре, бях напред. Така че утре нещата ще се покажат, но ако трябва, ще видят. Те утре няма да станат ясни до края на избора. Избор е до 19 часа. Оттам на светне в неделята ще бъде ясно всичко, но въпросът е, че има неща, които трябва да се казват с истинските имена. Защото аз забелязах от 2-3 места, няма да... Ние така се разбрахме преди я влезе на студиото, няма да фиксирам имена. Аз забелязах, че вече се... Не, ние нямаме никакви оговорки. Никакъв проблем не е да анализираме отделни политически лидери. Как така? Няма... Аз никога не поставям условия на моите гости. Защото може да се окаже, че то нищо няма сигурност. Тая работа, чуто, колко е верно, колко не е верно, това вече не се знае. Но се говори, че от дни наред, особено в Северо-Западна България, Враца, Видин, Монтана, емисари в кавички обикалят и убеждават да не се гласува. Нямало смисъл. Добре, отново имаме зрител. В ефир сте, уважаеми зрители. Добър ден. Здравейте. Янко Живко Желев се обажда. Господин Живко Желев, се казвам. С цялото ми уважение към начина, по който разсъждавате в момента... Ние още не сме почнали, господин Желев. Моля? Още не сме почнали.
Добре, нека аз да си кажа моето. Добре. Начинът, по който в момента започнахте разговора, ме навява към едни спомени, че когато аз станах член на Българската комунистическа партия през 1985 година и до 1989 година, по тогавашни данни, броят на комунистите в България, членовете на Българската комунистическа партия, надвишаваше 900 000 души. Ами господине, какво е това 80 000? Как сега аз да ида да се включа в партията БСП, макар че имам членска карта? Това е само вмъкване. Това е платен членски внос. Платени членски внос. Имам членска карта на БСП. Не говорете, слушайте ме като ви говоря, господине. Мен ме интересува как да отида при тия 80 000 и какво ще спечеля от цялата тази работа. Айде, не да спечеля в материален, искам да кажа в морален смисъл. Как моите морални възгледи с тези 80 000 и плюс мен е един, ще надделеят на цялата корупция, на целия ламтеж за богатство, за прецакване на другия, за надмощие на другия, за липса на някаква, за всякаква социална политика 30 години в тази държава. Как ще надделят моите желания, ако стана член на Българската социалистическа партия? Отговорете ми на този въпрос. Приятен ден. Добре, отговарям, разбира се. Сега, господин Казашки, трудно е комуникацията с зрителите, те не чуват, са забавили, затова не може да се получи диалог. Така че да изслушваме зрителите. Добре, разбрах. Нали? Та, на отговора, не знам защо зрителите не... той каза Желев, мисля, че се представи този. Да, това е един наш редовен зрител. Аз това исках да кажа. Това не е мой... Аз не го измислям. Това се каза вчера на срещата в Новотела. Лично от Корнелия Нинова. 80 200. Сега, защо толкова? Но това са хората, които са си платили членския внос до края на годината, на 2019 година. Те ще имат право утре да гласуват. Защо е така? Защо БСП се е сринала? Ами историята помни и други случаи. Имаше НДСВ, сега няма НДСВ. Имаше Симеон, сега няма Симеон. Отиде си Симеон, свърши с Симеон, НДСВ-то го няма. Ми така може да се случи, ако и Бойко се отиде, и Герда да отиде в небитието. Нещо го желая. Но е много вероятно. Твърде вероятно. Така че това са циклични неща, от много фактори зависят. И никой не е застрахован от политическите партии и формации. Аз имам и едно друго предвиждане, то не е само мое, то официално се тиражира и се пише и се коментира. В един следващ парламент хората, така, ако има, не знам колко е членската маса на Националния фронт на Валерката Симеонов, защото той пестява едно име, негово, не знам хората, но аз го знам, че съм от този край. Защо не ти казва, той е бургазлия, но защо не ти казва фамилното име? Значи той говори винаги само, само ще казва Симеон. Ама Симеон Балевски. Валерката Симеонов е племенник на академик Ангел Балевски. И когато тръгва вече в политиката като общински съветник в Бургас, той известно време беше и председател на общинския съвет в Бургас, когато той тръгна, Валерката Симеонов, така поне официалната клюката говори, казал на баща си, знаете кой е Ангел Балевски, това е близкият човек, най-близкият човек на Тодор Живков, беше едно време като учен, академик, плюс това. С изключително чувство за хумор. Те разбира се. И той вика, не, фамилия няма, само твоето име ще носи. И така върви години наред. Аз не виждам защо трябва да се срамуваш от фамилията си. Не става въпрос за срамуване, не става въпрос за по-удачно включване в новите политически тенденции. Нагласяване искате да кажете. Може и така да се каже. Добре. Лавиране, айде, по-тиво. Така че тази формация... Нека да бъдем политически и комуникационно коректни. Добре. Нали, сега сме в периода на търсенето на... Аз не виждам тази, от тези формации на Валери, на Краси Каракачанов, на аптекаря Марешки Варналията и на болен
Сидеров. Аз единствено до някъде може би виждам, която се доближа. Ако те, аз не вярвам те да бъдат обединени, ако се доближат поединично играят на следващи избори, без значение дали ще бъдат редовните през март или ще бъдат така декември изварени, никой не може да каже, но ако се играят, когато и да се играят, тия две формации на Марешки специално и на Валери, няма да хванат и 2%. Много е. Добре, как ще обясните този момент? Понеже говорите за Валери Симеонов. Той майче взима понякога инициативата от БСП при лансирането на леви идеи. Идеята за сега, минималната пенсия. Сега. И какво напред Но в рамките на коалиционни споразумения се опита да направи нещо. Опита, съдно само се опита. Еми как, ето минималната пенсия се дигна. На колко се вдигна? Еми на 300 лева. Няма 300 лева пенсия. Това не е вярно. 250 лева ли е минималната? 250 лева. 250 лева с тенденции. И тук трябва да ви кажа, че аз ти направих труда да направя една проверка. Значи, ето и на по себе си, така, аз отивам да си взимам си пенсията от пощата. Поредите съображения. И отивам и чакам 200, с това, което там класа, трябваше да бъде някъде около 267-270 лева. И тя ми казва, служителката от пощата, не имате 50 лева, вие имате по-малко, викам, защо по-малко. Идете в НОИ и проверете. Отивам в НОИ, това, което никой не го казва от управляващите. Отивам в НОИ, две служителки, вада журналистическата карта, легитимирате, дойдоха много учтиви. И те казват така, господин, ама вие не знаете ли? Трябва да имате за тия 300 лева, трябва да имате 38 години. Точно така, те са за стаж и за... 38 минимално. Повече от ясно, да. Да, ама това много хора не го знаят. Не, защо го знаеш, това се знае. Добре, все пак, водят ли борба? Поставиха ли идеята минималната пенсия да бъде 70% от минималната заплата? И какво стана? Сега, издигнаха ли конституционна такава инициатива в рамките на обсъждането на Конституцията, минималната пенсия да осигурява достойно съществуване на хората, които я получават. И има ли? Го. Да, но също време пък и БСП издигна на идея за преизчисляване на пенсиите и така, за актуализация. То това ще стане много модерно. Но във всеки случай, да, действително, господин Казашки, действително това е унизително за България, страна в Европейския съюз и да получават най-низките пенсии. Така е. Минималната в Балканския. На Балканския полуостров, не може би в Европа. Така е, в Европа, не в Балканския, в Европа. Защото и на Балканския полуостров аз съм пътувал много. Добре, отново имаме зрител. Да. Изпуснахме го. Сега, господин Желев като философ постави един много сериозен проблем. Защо БСП не може да е морална ни алтернатива, например, на управлението на ГЕРБ, което общественото мнение твърди, че е мафиотизирано управление, че е едно авторитарно управление, в основата на което стои стремежа към забогатяване на елита, по места, централни политически елити и така нататък. Защо БСП не може да се превърне в морална алтернатива на съществуващите социални и политически ужасяващи корупционни практики? Господин професоре, 12 години е управление без прекъсване. 12 години са 3 мандата. Три мандата не са много, не са малко. Ако върнем историята назад, ще видим, че в БСП, като управление, коалиционно, управлението на Жан Виненов, имаше, нашия съгражданин, имаше и позитивни неща. Кой? Аз не членувам БСП. Това, че хода на техните събрания, ходя... И ходи като анализатор, повече от ясно. Но кой от тези хора там, които бяха преди в годините, през тия колко вече станаха години, от 90-та година, 30 години до 2020, много управления се смениха, единствен увеличи на 100% пенсиите. И кой беше, знаете ли? Да ви го кажа, ако не го знаете. Знам, разбира се. Жан Виденов. 100% ги увеличи. Е, само той. Ще кажат, времето е било. После Бойко Борисов го обвиняваше, че създал изключителни трудности при изпълнението на бюджета с тези увеличения. Един ден, ако се отиде Борисов, то няма как, никой не е вечен. И ако се, при всички случаи, финансовата ревизия е задължителна. И ако се докаже, че и при него парите са раздавани от джипката.
Е, нали имаме сметни палати, която контролирали за изпълнението на бюджета. Не знам. Нали, все пак в момента са в период на цифровизация, електронизация и така нататък. Веднага би се разберел, ако има някакво неефективно или нецеленасочено. Говорим за машинно гласуване в евентуални избори, пък е било много трудно. Но вижте сега, дайте да обсъждаме този план. БСП, каква партия е? Партия на милионери, говори се, че едва ли не 100 души от Националния съвет на БСП не, са милионери. Аз мисля, че са по-малко. Добре, но всеки случай хора, които са осребрили положението в БСП, което се редуцира в кметски, министерски постове и така нататък, а същевременно те сега са най-яростната опозиция на опитите БСП да се превърне в партия, която да приориентира своите социални политики към лявото, лявата фразеология, левите послания, към бедстващите хора, да го кажем право. И техните идеи да се бора за срещу бедността, борба за устраняване това уродливо явление, бедни работещи и така нататък. Какво ще кажете по този въпрос? Ами, аз ще почна малко от по-назад. За имиджа и за авторитета на един лидер, който води партия. Или без значение каква е в политическия спектър. Значи, ако тръгна по линията на управляващите, и ако човек следи внимателно ясната ръка, която беше втория човек в ГЕРБ, Цветан Цветанов, какви ги говори сега, всеки Божи ден, ще се фане за главата. Аз не искам да ги цитирам. И това е характерно за народопсихологията на българите. Еми, така е сега. После. В политиката чувство за достоинство не винаги е най-голямата ценност за политика. Така е, но после при Корнелия Нинова нещата също, тук споменахте за колко народ от лявия... Но господин Казашки, когато обвиняваме някои такива политици, нали, не трябва да ги обвиним в политическа конюнктурност или както народът е казал, че са фурнаджийски лопати, може би късно идва прозрението и може би обобщавайки резултатите от контактите си с своя политически лидер, те в един момент вече изграждат адекватна концепция за неговите нравствени качества и се осъщават тогава. Не, виж, това много веднага ме навява, ако да не... Да, имаме зрител, да. Ох, подолу го изпуснахме, извинете, уважаеми зрители. Вижте сега, през цялото време се опитам да намеря симетрията, средата, от една страна да дадем възможност на интервюиращия да развие своите тези, от друга страна да водим дискусия и да даваме своите аргументи, същевременно да не прекъсваме тази дискусия с нашите зрители. Как да я намерим тази симетрия, още не знам. В ефир сте, уважаеми зрители. Ало? Добър ден! Добър ден! Добър ден и на вашия гост и добър на общия добър ден. Оставете числения състав 80 000 за 800, оставете това нещо, историите и банките. Как може, питам вас двамата, как може най-демократичната партия в България, въпреки че председателя казва мен демокрацията и нас демокрацията ни отне живота даже. Друг ми е въпроса. Как да оставим това говорене на председателката? Как може във ваше лице, искам да ми отговорите обаче така, защото сте не са вчерашни, как може една най-демократичната партия в България да не може собствените си избори да произведе утре, обвинявайки ги още предварително изборите в гешефти, в манипулации, в какви ли не там истории и фалсификации? Ами там от 10 години същата партия, когато загуби изборите, първото нещо това и е. Още преди изборите почва. Фалсифицират изборите, изменят на изборите, така. Веднага на следващия ден след изборите, изборите са фалсифицирани. А ето бе, драги зрители, там гостенино и водещия. Вие следите ли дебатите вчера, завчера, цяла седмица между лидерите на тази партия какво говорят? Ма те не могат собствените си избори да се произведат, бе. Благодаря. Да, благодаря ви.
Много, много е тежък въпрос. Тук той е... Отговорът му също е много труден. Като говорите, точно го назовавате нещата, за съжаление, тия 10 години, но тия 10 години имаше няколко председателя, така че защо се получава така и откъде дойдоха, аз не искам да си позволя по-крайни коментари, но явно вътре в Националния съвет има хора с различни виждания, от различна камбанария гледат на нещата. Джобовете на едни са по-тънки, на други са по-надути. Говоря финансов еквивалент. Така че всичко опира до много неща. И от тук ще спра. Да, но вижте сега, вчера на срещата госпожа Нинова прояви една изключителна политическа смелост, като каза нещо, което всички знаят. Тя каза, че прекият избор, това е предпазване на партията и на висшия пост на партията от задкулисието, от съществуващата практика, че в рамките на демократическия устав и на една демократическа традиция на функционирането на партията има едни бюрократически практики, бюрократически механизми, които тотално противоречат на тези демократически принципи. Например, тя категорично потвърди това, което всички знаят, че при избора на председател на партията при Конгрес 10-15 души определят кой ще бъде, че своите лобита, че своите икономически възможности за въздействие. И е така. Значи опита и да го кажем на нашите зрители. Първо, тотална бюрократизация на партията. Второ, тотално превземане на партията от икономически интереси. Да си го потвърдим нормално. В моята концепция БСП се вписа в една плутократическа традиция, формирана след 10 ноември на създаване на държавни институции. А плутокрацията, плутократическата държава, това е проклятието на историческия процес. БСП се вписа и във всеки случай не противостоя достатъчно и затова тя не може да бъде морална алтернатива на съществуващите клептомански политически идеи и практики. Имаме много зрител. В ефир сте, уважаеми зрителю. Добър ден, господа. Добър ден. Нямам намерение да защитавам Бойко Борисов, нито съм гласувал за него никога. Но все още няма черно на бяло, че Бойко Борисов е откраднал нещо. Докато за лявата партия, за един министър-председател, има документи, съдени хора, искам да кажа, аферата Хохигер, който до сега никой не смее да каже една дума. Това да даде 750 хиляди лева на една жена, че е спала с тебе. Е, после официална съпруга, моля ви. Не е случайна жена. Не е случайна, зато търсачка е тя. Приятен ден, коментирайте това нещо. Да, да поговорим малко за това как нашето общество има двойни стандарти понякога в определени периоди при оценката на един или друг политически лидер. Чувства ли за обективност, поне в морални оценки на тяхната дейност, някъде ни изневерява. И защо не се чувства, по-моему, обективната оценка? Всеки един гражданин, в случая български гражданин, малко или много си има своите партийни пристрастия. Аз няма да влизам в спор с господина, като говори, никой не е доказал, така или иначе, за господин Борисов нещата. Никой не е доказал, но никой не е казал, че не са и верни, примерно. Никой не е казал, че това не е така, онова не е така, да не ги изброявам, те са няколко, мога да ги изброя 1, 2, 3, 4, но няма да го направя, защото това е и време. Но иначе всеки си има своите пристрастия, много неща за сега не са доказани, но аз винаги казвам, всичко се доказва, когато се сдава властта и когато дойде новия, дали ще, най-вечето това го прави служебния кабинет и направи пълния финансов одит. Там лъсват нещата. За сега не може да се казва, станало, не станало. Като дойде одита новия, то ще лъсне. Господин Казашки, но в политиката понякога манипулациите създават такива устойчиви образи, които са много по-въздействащи
и пораждат много по-сериозни политически последствия, отколкото истинни състояния за дейността на един и друг политик. Така е. И нищо ново не казваме. В крайна сметка, знаете, предполагам, прочутия случай с Мария Антоанета, да, кралицата, която загина на ешафода и на която се приписва фразата, че когато няма хляб, ящи пасти, и нашите мислят, че пасти като сладкарски, нали, произведение на кулинарната индустрия. И, нали, а всъщност тя е казала, че трябва да се изпълняват стриктно изискванията в функционирането на хлебарниците в Париж. Когато свърша ефтиния хляб, да се дават на нуждаещите се, оскъпия хляб на същата цена. Това е нейният призив. Но една устойчива манипулация, ето, довежда до краха на една, ако ми позволите, на една династия. Господин водещ професоре, за да подкрепя това, което така дискутираме в момента, искам малко да поразширя и ще го свържа с Беларус. Значи, аз ще си позволя от няколко дни, от два дни, председателката на Европейския парламент Урсула фон дер Лайнен, буквално ще я цитирам горе-долу по памет, каза така: ние натискаме, говорим за това, което се случва в Беларус, в Минск, но не виждаме, а в същото време загръбваме проблемите в България. Българите, Беларус не е член на Евросъюза, но България е член на Евросъюза. И там Бойко Борисов, нещата не са много, не стоят добре с него. Тоя проблем трябва да го изчистим. Край на цитата. Да, явно, че има вече някаква такава... Нагласа има от Европейския. И не само и от Доналд Туск също от вас. Европейската комисия по отношение на практиките, които Бойко Борисов осъществява. Има ли като министър-председател? Да, има зрител. Изпуснахме го. Но, бе, каква оценка ще дадете за дейността на нашата полиция и обвиненията в това, че асиметрично... Ето това, което се случи вчера. Реагира на... Ето, това... Някои опити за агресия от страна на демонстриращите провокатори, по принцип. Разбира се, защото това, което стана на втори, аз на втори бях на митинги. Това, което, разбира се, така се случи, че трябваше по-рано да си тръгна тия късните нощни вечери, не останах, когато са ставали тия ексцесии. Но, ето това, което се прави паралела, това, което се случи вчера. Градинките бяха претърсени, намериха това. Когато има добра организация от полицията, създаден ред, всичко вчера мина спокойно. Към това, което призоваваше и призоваваше... Добре, организаторите на протестите не са ли също отговорни да създадат необходимия ред, за да няма провокации, за да няма... Как да го създадат? Ако има провокатори вътре. Ето, откъде могат? Те, доколкото разбирам, тези, които участват в процесите, много добре разбират кои могат да бъдат агресивни и могат да намерят начини да бъдат изолирани. Аз съм участвал също в няколко от протестните манифестации в протестни действия в Пловдив. Имаше там няколко момчета, с които явно бяха, нали, така, в не особено трес вид. Моментално 5-6 сериозни хора, отидохме и тяха, момчета, прекратете да пиете бира, оставете бутилките тук. Те оставиха бутилките, вече не са опасни, че с бутилките могат да предизвикат провокации и да застрашат здравето и живота на някои от полицаите. Това, което направиха вчера, адмирации на органите на реда, това, което трябваше го направят и на втори. Защото те, ако има зрител, дай да го включим и тогава ще... Да, в ефир сте, уважаеми зрители. Да го включим. Слушаме ви! Добър ден! Добър ден! Имам въпрос към вашия гост. Защо не доказахте, че Бойко Борисов е корумпиран? Имахте перфектна възможност. Ако бяхте направили проверка на снимките, вие щяхте да докажете, че той е корумпиран. А Елена Йончева направи експертиза на аудиозаписите, които говорят за ниския морал, а не за корупционни практики. Защо не доказахте чрез снимките, че той е корумпиран? Благодаря. Сега, господин Казашки,
нашето предаване се стреми така да стигне до най-дълбоката същност на процесите и ние, поне аз не търпа, така чисто логистически, дилетантски твърдения. Знаете, че един човек е невинен, докато няма, не е просто доказано, докато няма реално влязла в сила присъда. Но банче при политиците много често моралните оценки са емоционални, не винаги подкрепени с необходимите такива доказателствени факти и така нататък. Защо създава такова впечатление, че политическият елит на ГЕРБ тотално се облагодетелства от упражняването на политическата власт? Ами, аз ще направя една закачка на вашия въпрос и тогава ще се опитам да отговоря, доколкото разбира се мога. Не съм в голямата политика и следа политиката, както и господина я следи, така и вие, както я следите. Значи, аз наблюдавам така състава на ГЕРБ на ръковон и на депутатите, които са вътре техните и в Министерския съвет. Ами, допреди 10 години, даже по-малко от 10-12 години управлява ГЕРБ, Тома Биков беше в БСП. Така. Защо се забравя това? И сега му припозна ГЕРБ, защото е по-добро. Няма лошо. Всеки вие казвате... ГЕРБ, знаете, че имаше дефицит на кадри, търсиха ценностни хора. А те в БСП беха все повече ценности. Като БСП, знаете, че там особено не се ценят големите професионалисти. Okay. Верно, че няма калинки, все пак имат малко по-голям... избор. Нали, така, по-голяма банка кадри. Точно така. Но, но и там не се... Ма то няма как да бъде. Не се лансират изключителните експерти в дадените области. И затова понякога имаме министри, които просто да ти е неудобно, като следиш техния административен капацитет. Имаме зрител, господин Казашкин. Да. Слушаме ви. Във връзка с въпроса защо висшото ръководство на ГЕРБ се стреми към такива обществени признати титли, звания и така нататък. Един елементарен въпрос. Ако Менда Стоянова, гражданката Менда Стоянова, която беше даже омбудсман на Пловдив преди да отиде в ГЕРБ, така беше. Ако гражданката Менда Стоянова не беше член на финансовата комисия в Народното събрание и в още хиляди далавери, отде на къде гражданката Менда Стоянова щеше да бъде доктор хонорис кауза на АМЦИ? Какво общо има гражданката Менда Стоянова с гайдата, с кавала, с оперното пеене, с солфежа и така нататък, и така нататък? Омръзнаме от простотии! Аз ви благодаря за този хубав въпрос. Хубав, точен въпрос. И конкретен. Малко хора го знаят това. Аз го знаех, разбира се. Но деда беше само Менда. Има много хора, които ще се въздържа да и цитирам имената, че некои от тях са ми и добри познати, които са доктор хонорис кауза на вузове, които халхеберчи нямат от това. Тук Пловдив говоря, не другите, но имена няма да цитирам. Спомням си там, че имаше един скандал в Пловдивския университет с един наш известен спортист. Но все пак на нашите зрители да кажем, че тази титла доктор хонорис кауза се дава не е просто само за някакви научни достижения, за обществени достижения, социални достижения. Може би госпожа Менда Стоянова с неговото влияние върху формирането на бюджета на държавата подпомага развитието на културата и на... Ето, значи това е нормално, тя получава някаква оценка от страната академични среди. Да не излизаме веднага с прекален критицизъм. Има лостовете, за да подпомага. Ако не беше на тази позиция, която е шеф на финансовата комисия към Народното събрание, тя не беше да може. Но много, които пък имат тези лостове, не са социално чувствителни и не получават такава обществена оценка. Това съм съгласен. Нали, другият въпрос е, че може би с такава обществена оценка понякога така има вид на такова едно подмазване и подсканяне в бъдеще този доктор хонорис кауза да използва своите лостове, за да даде някакво такова бюджетно преимущество на дадената институция, която му присъди за титлата. Отново имаме зрител, господин Казашки. Нека да има. В ефир сте, уважаеми зрители. Слушаме ви. Добър ден. Здравейте.
Много ниско ниво, господин професоре. Много ниско ниво. Откъде ги намирате тия гости? Много ниско ниво. Благодаря, че ме слушаш. Кой е това, бе? Сега, неаргументирани оценки не осъждаме. Ами, който иска излиза от анонимност, който не иска, не излиза от анонимност. Но аз с удоволствие трябва да ви съобщено мое заключение, че хората, които активно сътрудничат с моето предаване, са много интелектуални, с висок експертен потенциал и много често с изключителен морал. Анонимните обаждания са много редки. Добре. В ефир сте? Слушаме ви! Господин Мецин, имам един такъв въпрос към професора. Защо този хубав град Пловдивски, Пловдив, лявата идея изобщо няма успехи? Би ли коментирал този казус? И другия ми въпрос е към Пловдивска обществена телевизия. Как може един такъв хубав философ като вас, един хубав, просто интересен човек, който коментира всички проблеми, да бъде изцяло така погромен и унищожен от няколко души в тая обществена телевизия, като Хаджи Петров. Да не говоря за другите, които са няколко души. Това е едно зранце, което постоянно унищожава лявото. Кажете ми вие, като един от умните хора, това нормално ли е демокрацията да бъде унищожавана или лявото да бъде унищожавано по този начин? Аз съм аполитичен по принцип. Обаче много лошо ми прави впечатление, че вас се унищожават по най-жестокия начин. Ох, извинете, че прекъснах. Не съм забелязал такова нещо. Напротив, тази плакатна агресивност до голяма степен се само дискредитира. И аз съм канил мои опоненти и после съм анализирал оценката на зрителите и те твърдат, че тези мои опоненти, които в други предавания зад гърба ми излизат със всевъзможни оценки, изглеждат доста плахо и доста неумело. Така че, безмислено, аз имам своята самооценка за това какво представлявам като философ. Това съм го показал в мои трудове и така нататък, които са налични, за разлика от няколкото статийки, с които български учени стават професори. Има ли зрител пак? Да, имам зрител. Фефир сте, уважаеми зрителю. Янко, искам да отговоря на последния обадил се зрител. Не се притеснявайте, уважаеми зрители. Аз Янко го познавам от доста време и гледам, че не е заснъз, заслабнал. Телесно, значи не е унищожен физически поне. А пък умственото унищожаване е ужасно трудна работа, господине. Един човек изгради ли си умствена концепция или умствен багаж, или умствена вселена, тя не може да бъде унищожена. Той трябва физически да бъде унищожен, за да бъде унищожена умствената му вселена. Така че за Янко не се притеснявайте, той добре си изглежда. Айде води нататък. Господин Желев, благодаря ви за вашата защита, но знаете, че един човек може да бъде дискриминиран като тотално деформират неговите идеи, когато въобще не се интересуват идеи, изхождат всевъзможни криминалистични деформации на неговата биография и така нататък. В това отношение аз на нашите зрители искам да посоча като пример в история на философията така наречени циници или киници, така последователите на Диоген Синопски, които унизителното отношение, в което са поставени от страна на обществото, превръщат в стимул към творческо развитие, към философски обобщения и най-важно към защита на собствената си свобода.
Аз не мога да не разглеждам такава традиция, като същност на философското мислене. Сега аз искам да кажа нещо за... тук са на... има един въпрос, който като че ли не е умишлено, но така или иначе се подминава. За медиите в България. Говоря по-конкретно, ще говоря за електронните медии, няма да бъда обстоятелствен кратко. Българските електронни медии в момента са много запушени. И това не е мое мнение, това е мнение на стотици българи. Значи, фиксирате нивото на свобода или нивото на професионализъм? Нивото на свобода. Защото професионализма и свободата са рамо до рамо. Не винаги. Има повече случаи, да. Но ето, примерно, аз съда и испанската преса. Не може неща, които ги тиражират испански вестници, британски вестници за България, да не конкретизирам и конкретни заглавия, България да се премълчават. Или ако се обадат, то е когато е след дъжка чулк. И за това сме на 111-то място в света по свобода на словото. Крайна достатък. Не, господин Казаши, тук има един друг момент, чисто юридически. В край на краищата, даже цитирането на друг източник може да се разглежда като клевета с всички проистичести от тук наказателно-правни последствия. Търсене на обещетение, търсене на възможност за отговор, въпрос, за извинение публични. А въпрос как ще бъде поднесено? Не е точно така, по-моему. Как ще бъде поднесено, примерно, извадка или част от публикация на британски или на испански или на какъвто и друг вестник? А самия факт, че се мълчи, и то доказано се мълчи, аз имам приятели в Лондон и те ми казват съобщение, какво се пише до България от британската преса. От големите вести. Това не е шел там тайници и така нататък. Няма да конкретизирам. Но те става дума тук, когато те конкретизират не БСП, защото тя не е във властта, не ГЕРБ и така нататък. Те конкретизират някои неща от управленческата форма на управляващите. Това е. Добре, имаме много зрител. Последно, понеже господин Казашки с неговите разсъждения не предизвика. Господин Казашки, вие сте водещ или сте обаждащ се в предаването на Янко Бицев. В един момент един анонимник, който не смее да си каже името и фамилията, казва, абе, стига сте го пускали този цървул, Живко Желев, Старозагорския цървул, който да казва еди какви си глупости и простоти и така нататък. Господин Казашки, предполагам, че разбрахте що за човек съм аз от обажданията ми преди това. Но този, който ме нарича цървул и някои други, и до ден днешен господин Казашки не познаха да си кажат името, пък камо ли фамилията. Е, аз това как да ги наричам? Да. Порият ме на този въпрос. Как да ви отговоря? Сега аз имам една максима и тя е в рамките на едно изречение. В ефир или не в ефир, но особено когато си в ефир на директно включване, етиката е изисква да се представиш. Тук имаше поне 4-5 зрители, които аз тук бих малко казал, че и аз като дългогодишен водещ винаги съм питал, кажете откъде се обаждате и как се казват. Това е мое било първо. Някой ще го спреме това нещо като цензор, като опит да се имитираме обажданията. Защото анонимните обаждания водят до много неприятни неща. Не искам да коментираме. Липса на други повече, раз. Повече ясно, но господин Казашки, нашата телевизия и моето предаване са сфера на свободата. До такава степен, знаете, че когато нещо стремежа към свобода стигне до своя погрей на развитие, то се превръща в своя противоположност. Така да. Е, така. И ние трябва да разчитаме на културата на нашите зрители, с които сме в контакт. Но такива, които така не съобщават своите имена, отправят обидни квалификации, можем да кажем само, че това са хора с изключително юридическа култура, много добре знаят последствията си от това, че ако излезат от анонимност, те попадат под ударите на наказателния кодекс. Няма, кодекс за...
Там има и квалифициран състав, че има разпространение на обида, чрез използване на средства за масова информация и така нататък. Отива към престъпление от общ характер. Не от частен. В ефир сте, уважаеми зрители. Ало, Желе, айде стига вече, бе. Ами вече няма да му давам думата, ние с него сме се разбрали 10 пъти на месец. Васко да гама от цяло рубче съм, айде. Ето е вече... Понякога има и такива зрители, които... Но ето, нашата телевизия е единствено, в която имаме пряк контакт. Всички други телевизии предварително се обажда, задаваш въпроса, установяват контакт, правят предварително запис, включват го. При нас няма нито аудиокю, нито вече не използвам даже компютър. Не, използвам само няколко такива малки записки. Между прочим, господин Казашки, как бихте коментирали факта, че вече в Руската федерация в град Москва започна вакцинирането с тази вакцина срещу коронавируса? 40 000 доброволци, минава вече последния заключителен етап и буквално след месец и два се очаква да започне масово вакциниране. Ами, един пак и два разклонен на две. Значи, аз не се изненадвам и го очаквах това, защото една от дъщерите на Путин също е била в този експериментален... Не само тя. Оказва се, че един от сериозните политици, Жириновски, също е минал вакциниран. И последните думи, които чух от преди няколко дни, или може би най-много седмица, от президента Тръмп, също и той е опитал вакцината без никакви странични ефекти. Руската вакцина? Да. Значи тя му е представена по дипломатически път. Да, това е. Отдаво имаме зрител. Предизвикаха ме, Янко, извинявам. Господин Желев, последно обаждане за днешното предаване. Обещавам последно. Ето този последния, който се нарече Васко да гама от село Рупча. Съм сигурен, че не знае кой е Васко да гама от Португалия, който е направил сериозни географски открития. А той дали е от село Рупча, такова село дали има в България, може и да има. Това е простака, който ме нарича Старозагорски цървул. А сега си направете извода. Аз ли съм правя или Васко да гама от село Рупча? Господин Желев, знаете, че всяко определение понякога може да бъде интерпретирано в противоположен план. Старозагорски цървул може да означава и това, че сте уникален, изключителен, носещ традициите на същностната българска култура. И в този смисъл може да го спрямете чисто положителен. Да. Но искам нашето предаване да бъде така интересно, да бъде весело, макар че анализираме доста тъжни неща. Тя самата ситуация в България е тъжна. Нека да не си задоваря. Добре, вас не вели дразни като така анализатор на лявото пространство, че загрубя тона, че на БСП не отива да има тези политически нрави, които са характерни за цялото политическо пространство в България, че много, има много искрени привърженици на лявата идея, които се ужасяват от тези политически нрави, от тази политическа безпринципност. Когато съратници и първи помощници в дадени политически процеси изведнъж стават противници, които губят добрия тон в условията си. Много са трудни тия неща да се коментира. Тя, Корнелия, вчера се опита да даде някакъв, що го бъде, читав анализ, макар че аз забелязах, че тя лоша дума против никой от управленческата структура персонално не употреби към никой. Това може да се разглежда като много добър тон, добро възпитание. Вие го усетихте. Но усетих същевременно и някои, които подозираха, че вече има някакви определени договорки, на които политически елит на БСП е много умел и много конюнктурно актуален на момента. Сега, аз само погледнах, не съм го пуснал преди да влезе в студиото. Получил съм един видеоклип в рамките на около 3 минути от Георги Гергов. Не съм го гледал.
след нощното събрание, защото аз нощни му написах едно писанче, кратко. Да не минавам така, ако гледаха, да обсъждаме нещата в малко по-голямото им глобалност. Така. Не, тук ставаше дума, защото в крайна сметка обсъждаме лявото, ма... Е, да обсъждаме лявите в БСП. Лявите БСП, но... Защо има такова противопоставяне? Има врагове, които не пестят никакви хули по отношение на опонента си. Има явно противодействащи лагери, загуба на добрия тон. Има много неща. Има и това, има и първите 7 години. Аз, нали, така знам за силата на възпитанието. Това е една от големите идеи на просветителството и така нататък, че човек е продукт на възпитанието на средата, но може би това противопоставяне е сблъсък на интереси. Сериозни икономически интереси. Много сериозни. Сигурно съм. И това беше силата на Корнелия Нинова, че тя се измъкна от социалния си популизъм и назва нещата с истинските имена. Много дипломатична вече. Но все пак категорично си казва, че в БСП има много хора, които използват партийно си членство за реализация на бизнес интереси. Във всяка една политическа формация има тия работи. Всяка една. Но те не трябва да стават, не трябва да стават приоритетни. Не трябва да стават приоритетни, не трябва да унищожават същността и духа на партията. Лявата чувствителност на БСП изчезна. И мога да ви дам десетки примери. Аз съм съгласен за това, че така в момента и то няма как да бъде друго. Я, че те 12 години БСП не са... А на България е нужна силна лява партия. Е силна лява партия. Най-бедната държава. Най-бедната държава. От гледна точка на коефициента Джини, ние сме на нивото на африкански държави. Това нищо не прилича. Пропаст сме между богатство и нищета. Точно така е. Богатство, като го вземеш един много малък процент и нещата, много голям процент. Край. 10% от най-богатите хора в България, предполагам, че владее 60% от богатството на държавата. И аз така мисля, да не е и повече. Сега аз разполагам статистически данни, не вярвам много на български статистически данни. Но ето БСП няма сериозен афинитет към научни изследвания. Кой е включва в местната власт БСП? Никой. Значи, ако погледнете... Госпожа Нинова твърди, че на местните избори имат определен успех. 4 областни центрове спечелиха. 4 областни центрове, но в крайна сметка 4 не са 20. Така или иначе, това е силата на ГЕРБ в момента, защото той не напразно Бойко Борисов споделя, че и аз мога да изкарам 1 милион моя защита. 1 милион български граждани. И сигурно може. Защото има финансови зависимости. Ами, не, правилно сте. Една управляваща партия създава своя управленчески екип, своя управленческа структура, при този раздут бюрократичен аппарат. Не, имаме. Добре. Благодаря за подсещането. В ефир сте, уважаеми зрители. В ефир сте. Господа, искам да изключа двамата от моите разсъждения. Но за кой ли път се уверявам, че хора с леви убеждения нямат морални качества? Стига да погледнем само тяхния происход. И ще ви кажа с две думи защо нямат морални качества. Пример Живко Желев. Когато Господ раздавал морал и култура, комунистите... Много ви моля, нека да анализираме аргументи, да не минаваме на личности. Това е един от признаците на една добра научна дискусия, културна дискусия, една култура на дискусията. Сега, да заострим проблема до края. Защо много хора, включително симпатизанти на БСП, казват, нали, че всички са един долдренки политическите ни лидери. Представители на политическия елит. Всички са маскри, да го кажем, в тривиално, чрез уличен жаргон. Ами, не знам, обяснение като че ли логическо няма, ама пък всъщност има, защото когато се увеличават на един месец или те най-вече на 3 месеца актуализират заплатите, всички амблок действат заедно. Значи тук няма ляво, няма дясно, няма Валерий Симеонов, няма Краси Каракачанов, няма ДПС и така нататък. Да, това е голяма разлика между заплащането на политическия елит.
Имам министри, заместник министри, председатели на агенции, стотици агенции, народни представители и средната заплата за страната, обаче в България този процент е най-ужасяващ. Ужасяващ е, аз не знам и колко е точно. Да не говорим пък и за заплащането между представители на менеджерските такива среди и заплащането на обикновените работници също в България е ужасяващо. Това съотношение показва една тотална социална дискриминация на трудещия се. А БСП не се втурва. Ето сега, например, на предишната среща на Корнелия, на госпожа Нинова с симпатизанти в Пловдив, тя изрази едно чудо и казва, как може профсъюзите да не подкрепят лявата партия. Но един сериозен политик би трябвало да постави акцентите обратно. Как може да има лява политическа партия, която да няма подкрепа при профсъюзите? Това означава, че нейната социална политика не е адекватно насочена към бедстващите, към нуждаещи се, към трудещите се, към масовите жител. Еми, не само Нинова го каза вчера, но и аз го слушам и от управляващите от ГЕРБ, слушам го и от Крайка Чанов, съм го чул от устата. Каква зима ни чака? Тежка и много, много, много проблеми за българското общество. Аз така го сванах, че месеците зимните ще бъдат много трудни тази година за българина. Дано не е така. Но май натам върват нещата. Ами, виждате, че в другите държави помощите и мерките за борбата срещу кризата са доста ефективни. При нас има едно усещане за забавяне, за неефективност на мерките. В ефир сте, уважаеми зрителю! Здравейте, господин Бичин. Вашия гост. Тъй като много се опитвате да разпалвате разговора и дори не го изчаквате госта си да си отговори на някакъв въпрос, ви се превръщате на Софийски водещ от уния централните телевизии. Големите, големите. Прекъсват точно в момента, когато човека започне да говори. Вземете бележка, трети път ви правя за бележка. Когато зададете въпрос, изчаквайте отговор, какъвто и да е. Когато се обаждат зрителите, тези зрители от някой, от колко време ви наблюдават и се опитват по някакъв начин да влезат директно в разговора и да коментират нещата. Ние като зрители не сме при вас и нямаме възможност да водим дебат. Ние имаме възможност да зададем един или два въпроса и които чакаме да ни отговорите. И престанете да се надвиквате с госта си. Това ви прави много, много нискокачествен водещ. Благодаря, че му изслушате. Да, ще се образа с вашата оценка, макар че имам собствено мнение. Предаването ми е авторско, предаването ми е творчески авторско и много често по-важно е да разкрия не само позицията на моя водещ, но да я сведа до опитите да концептуализирам проблема. Имате сега думата. Да. Ами за морала в БСП, за социалната чувствителност. Искам да кажа няколко думи на госта, който преди малко се включи по телефона на зрителя. Аз съм напълно съгласен с него по много неща, но това за изчакването, за изслушването и му благодаря за тези неща. Явно, че човекът наблюдава много внимателно електронните медии и други предавания, може би, които се директно излъчват с отворени телефони. Но аз тук намирам и малко за това забавяне, намирам малко и техниката. Ето, вчера, няма да кажа една телевизия, вчера една телевизия, като се прибрах, включих и я гледам. Водещия, добре, че не е от големите телевизии. Добре води, обаче технически екип. Техническият му екип изписва телефони, но му го изписва над главата. А отдолу червена плочка за крол идеално да върви телефона. Еми няма кой да се сети. А той над главата му, с главата си покрил две от числата на номера. Е, сега има неща, които наистина трябва да се изпипват и да се мисли чисто технически и редакционно, за да не се затруднява зрителът, когато иска да си запише този телефон. Така че
Това са нещата. Имам много неща и те трябва да се отрегулират от движение. Отдолу имаме зрител. Живо здраво, господин Битчин. Здравейте. Аврам Аврамов от Пловдивския квартал Коматево да ви каже своето мнение за ситуацията в момента. Тази сутрин слушам официалните големите телевизии, кой колко процента взимал, щял да вземе, кой с кой може да се коалира. И викам на моята булчета, къде и жено, как започнаха да ни обработват. Как дават на старите муцуни, дават проценти. И си задавам въпроса, защото аз съм февруари с 12-та година, как ни излъгаха и как се гласат отново да ни излъгат с купон всичките, за да не се промени статуквото. Защото всички тези, които са в момента официалните кандидати за Народното събрание, всички тези имат общ бизнес. И другото, което е, живяли са охолно, леко и мекичко и нищът да се появи някаква нова сила, неконтролируема, която да им развали рахата. И зато и тези социологически проучвания в момента ни обработват. Ние вкъщи сме 6 човека, с внуците 8. Абе, никой не ме е попитал, вие как мислите да гласувате, какво е, що е. Всичко това се прави върху извадка от 1800 човека. И възоснова на тези 1800 човека, те вече ни обработват. Вие вярвате ли на тези хора, на тази обработка? Вярвате ли на основната политическа опозиционна сила, че може да свърши нещо полезно за българския род, след като 30 години е живяла леко, меко и охолно? Хубав ден ви желая. Благодаря ви. Слушаме ви, господин Казашки. Ами, съвършено прав е нашия зрител. Аз бих върнал топката, ако имаме ефирно време още, да задам един такъв въпрос на зрителите. Той говори за обработването, за процентите, разбира се, много правилно. Но как, примерно, биха коментирали, ако някой има гледна точка, ще ми е любопитно, или поглед върху нещата, ето сега всички социологически проучвания, анкети, които правят и така нататък, за които той говори, дават едно предимство, че много силно върви нагоре, нагоре партията на Слави Трифонов. Има такъв народ. Значи тя може да измести и втората партия в един момент. Сега, много ми е любопитно. Аз за себе си имам своя коментар за Слави. Нищо, че никога не го познавам, но така, имайки пред поглед върху нещата, четейки негови неща, виждайки поведението му, имам... Досещам се какво може да се случи в една бъдеща евентуална след едни избори коалиция. И с кой би се коалирал? Това ще го запазя за себе си за сега, но ми е любопитно и провокирам зрителите, ако някой може да каже за тази партия, а тя че ще влезе, влиза, това е факт, плюс евентуално ДПС и евентуално партията на Христо Иванов. Но партията на Слави е много любопитна. Ето, той и телевизия има, но той, като лидер и неговите хора, никой не ги види на митингите. На тия, така, поне някой от екипа му там, аз хвърлям около на 7-8, гледам я, но за мен там си остава една много голяма загадка и ще го кажа директно в прав текст. Много голям процент ми се струва, българи ще бъдат излъгани от тази политическа формация. Край. Господин Казашки, аз имам същото опасения и не случайно многократно съм анализирал политическата кариера на президента на Украина Зеленски. Как възникна като шоумен, как създаде партия Слуга на народа, как спечелиха президентските избори, после спечелиха и парламентарните избори, как не можаха да формират управленчески екипи и до какъв срив на управлението на Украина доведоха. Дано моите опасения са резултат на прекомерно черногледство, а не на обективни очаквания и анализи.
В ефир сте, уважаеми зрители. Извинете, аз се обадя втори път. Обаче ми направихте впечатление, че не ми отговорихте на първи въпрос. Защо лявото няма успех в Пловдив, в София и така нататък? И вторият ми въпрос е за тая пловдивска обществена телевизия. Можем ли да я наречем пловдивска антируска телевизия? Има един философ ленинградски, който никога не мога да го направя налог с вас. Вие сте перфектен. Аз просто ми е удоволствие да ви слушам. Вие сте един от най-добрите и те се радваха, когато вас не нямаше ви, когато бяхте във ваканция. Най-много критикуваха господин Желев. Този човек не го познавам. Това е един много добър, много добър критик. Обаче аз просто ми е много тъжно, защото съм бил много години в Русия, възрастен човек съм. И там, представете ли си, минаха най-хубавите години. А сега ми е много тъжно такава антируска насоченост или агресия от няколко души. Единият господин Панделов, аз го наричам така, не му знам точно името, който махна зад вас, Алеша беше, или символа на Пловдив в 35-та. Те са повече, не? Но вие, от добрите философи за мене, не мога да направя аналог между Ленинградския и вас. Просто кажете ми, защо трябва да е антируска? И айде да наречем антикомунистическа, може. Пловдивска, антируска, антикомунистическа телевизия. Така ще върви името. Този път, нито един път не се авариха от тези зранца. Разберете ли? Аз съм аполитичен, никога не съм държал на партии и така нататък. Но вие сте един от най-добрите за мен. Всичко хубаво желая. Благодаря ви за оценките. Ще се постарая с обективни анализи и интерпретации да затвърда вашето впечатление. Да отговорим на нашия зрител. Защо лявото в Пловдив е толкова безсилно? Не, той не е само Пловдив, той не маркира само Пловдив, той маркира и Пловдив, и София, казва и двата големи града. Ами защо? Защото между особиците, крамолите, аз така, за мен е това като че ли е основното. Всичко това, което се готви, образно казано, в кухнята на Националния съвет на БСП, не говоря за тия 4 години последните на Корнелия Нинова, говоря и преди това, аз съм ги наблюдавал, когато още Мико беше, тогава съм го наблюдавал и при него това нещо го имаш. Много сериозно. Те там не могат, оттам идва всичко. От тези вътрешни борби и крамоли и какво ли не, икономически интереси, както вие казвате, за мен оттам са големите проблеми. Но аз искам още нещо да кажа за антируското. Този господин много ми допадна с това нещо. И аз, четейки вестници редовно, всеки ден, и то на различни, все пак корена ми, не че, но имам и в корена си нещо руско от прадядовци. И оттам насетне не мога да си го обясня. По някой път ме е яд на неща, които виждам, че руското управление като цяло, сегашното, то е вече колко много години стане, сигурно ще продължи още много дълго на Путин. Сигурно има пропуски, сигурно има неща, които не можем да ги приемем ние, българите, но като цяло да отричаш руското, да отричаш това, което е направила Русия, това Бога ми не мога да го... Всяко крайно отрицание, общо взето, показва отсъствието на научен подход в анализа и в оценката на обекта, който изследваш. Сега, очакванията. Как се развият протестите в България? Не казахте нищо за това как оценявате квалификацията, професионализма на полицията. Аха, да. Просто без да искам да ми веднага казвам. Професионализма на полицията го оценявам от вчерашния митинг,
на много високо ниво. Когато нещата са поставени както трябва, когато има пропускателни пунктове, когато района е претърсен, градинки, това, онова, и се видя какво се намери, точно това не се направи на втори и точно аз се чудех, бях там, как може толкова много бомбички да гръмат като бомби. И не, че някой ги е оставил и ги е взел. Добре, господин Казашки, на втори полицията се провали в тези опити да неутрализира провокациите. Това не е. Когато има инструкции как да се действа срещу безредици, как да се предотвратяват, и тези инструкции не се изпълняват, не можем да говорим за нисък професионализъм или обратно да говорим за изпълняване на някаква политическа поръчка. Всичко мога да проста на полицията да втори. Но посягането на журналисти, чупенето на камера на един от журналистите, ритането, айде да не е чупен, тя просто да не знам дали се и намери, ето виждате съдебната, днеска ли вчера ли беше, съдилищата, съда в София, пусна без всякакви задържания. Дай съжалено, няма служебни разследвания срещу тези полицаи, които са осъществили действия, които попадат под наказателни кодекс. Мяко е казано от някъде, както се говори така, като клюка, да кажем. Аз няма да цитирам име, но ако е казано от някоя висше стояща или стояща управленец, бийте здраво. Е да, ние говорим за върховенство на закона, за това, че всеки трябва да действа в рамките на своите правомощия, законно регламентирани и така нататък. Значи какво се оказва, че действително България законодателната власт е тотално подчинена на политически идеи, на политически внушения, на политически... Okay. на политическа целесообразност. Това е... Значи едно от основанията за протестите и за тази мащабност на протестите. Yeah. Отново имаме зрител. Уважаеми зрители, вие ще бъдете последен, имате право на 3 минути. Не 2 минути. Само две думи, не 2 минути. Оставете останалото. Утре, ако изборите са фалшифицирани и не се проведе избора, вие искате ли разпускане на БСП и заличаване от регистъра? Как ще караме за напред без председател, без ръководство? Вие ще искате ли заличаване на БСП? Аз ще отговоря на това въпрос. Да не дава Господ, аз от това също много се опасявам. Много се опасявам, защото по програмата на партията, която е новата след идването на Нинова, конгресът не може да избира председател. Каквото и да се случи. Това е пряк избор. И тогава ще стане една голяма каша, ако утре наистина, дори не само това, ако утре 50 плюс 1 не се събират, а са да събират 47-8%, какво става? Примерно, аз съм убеден, че тя ще бъде първата. И те останаха двама. Добре. Но така е. Без значение колко ще е разликата между един и другия. Но ако е под 50%, тогава става, образно казано, извинявам се за израза, едно пълно мазало ще стане. И не се знае на 26-ти на конгреса как се развият нещата. Е тогава, кой е виновен? Някои от участващите в битката за председателския пост в БСП излязоха с призиви да се бойкотират изборите. Да, и да не гласуват техните хора. Да, ама някои казват, че па са тръгнали с купърчета. Някои. Да не ходят на избори и се плащат. Ами вижте сега, какви да са политическите нрави в рамките на политическия спектър в България, би трябвало да са същите политически нрави и в рамките на структурите на БСП. Ма точно така е. БСП е част от обществото. Ама така е, бе, точно така е. Носи всички пороци на обществото, предполагам. Но е, това е тъжното. Еми да. В тази партия са има, са членували много големи. Не просто хора с изключителни нравствени качества, на хора, които тези нравствени качества са ги превръщали в саможертва. Okay. А сега какво се получава? Когато говорим за някакъв политически лидер, който не е облагодетелстван от престоя си в БСП и свързаните с нейното функциониране, възможности за държавни и общински постове, и се споменава само името на Жан Виденов. Не можем да намерим друг пример. Не може, да. Но така е. За съжаление, така е.
Не може значи, да има друг проблем. Какви предизвикателства има пред Корнелия Нинова, ако тя се опитва да промени и духа, и атмосферата, и стила на действие, и социалните послания на партията. Вие да наблюдавахте ли погледа, не знам колко минути с какво време разполагам, вие наблюдавате ли погледа, когато без да даден въпрос вчера, горе-долу, така ще го цитирам по памет. Ако утре всичко е окей, 50 плюс 1 го има, и тя е първа, тя фактически, автоматически е преизбрана за още 4 години. Какво ще прави нататък с тази така наречена вътрешна опозиция? Която ще се прокара и с куфърче, както казахте вие, и с лични зависимости ще се прокара там в Националния съвет. Имаше вътре гости, членове на БСП, които няколко, двама, трима човека, една докторка се обади. И тя казва, тогава вече наистина трябва изчистване от рязане до кокъл. Сега аз, ако трябва да спомена своето му така впечатление, госпожа Нинова не беше до край популист. Популистичните идеи бяха обосновани с някои тревожни констатации, смели констатации, но видях една тревога, едно така напрегнато тревожно очакване на утрешния ден. Аз го забелязах и аз това нещо. Така е, да. То очевидно се виждаш. То не е лесно. А на България трябва лява партия. При безсрочно положение, при това ниво на социално разслоение, при процента на бедни хора, при наличието на огромен отряд от работещи бедни. Ви нали виждате какво се получава с ДПС? Един път не дават кворум, друг път дават. Там нещата ги решава, както го наричат така шеговито, султан Ахмед Демир Доган. Така или иначе, ето, вчера дадоха кворум. Влезаха всички под трой. Значи има обаждане от сараите в Бояна и така. За такива обаждане явно, че стоят някакви задколесни. Нашите зрители са... Това е ролята на балансьора, това е привилегията на балансьора. Ще имаме ли зрител? Вече за нашето предаване завърши. Добре. Господин Казашки, продължавате да участвате в протестните действия. Да. Продължавам да участвам и на Пловдивско, и на национално ниво в София. Но вече нямам така... Вярата ми полека-лека намаляване. Застегнахме един въпрос. Ролята на президента. Аз това много ми се искаше, защото 2-3 пъти имах възможност да разговарям с него, но ако ме поканите в друго предание, ще го дискутирам. С удоволствие, с удоволствие. Последен въпрос. На тези протести виждате ли членове на БСП? На ръководството на БСП? На втори имаше. Аз не съм ходил на всички протести. В София съм бил на 3 протеста. Вчера щех да бъда пак, но така ли? Но имаше призив да се подкрепят протестите. Изградени ли са щабове, които да мобилизират? Не. Това всичко е така емоционално. Идват от парламентарната група на БСП. 5-6 човека. Това не е ли политическа непоследователност? Може да се каже. Да, благодаря ви за вашето участие. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Имайте смелостта да мислите самостоятелно, да мислите критично, да преодолявате диогеми, директни деформации на концепции. В край на край ще изграждате такава картина на света, която като я превърнете в система от ценности и я реализирате в своите социални действия, да гарантирате достоинството на себе си и на всички около вас. До нови срещи! Мога ли аз това?